кутийката. Тължал, Като мен стреля. надявам се да имаш обяснение. Топка. Аз по кутийки не мога. Или тази е първа, тази втора. Сега ще видите как Байтълшан ще отстели онази малка топчица от голф и Хариев ще мъкне, защото... Къде е топка? Ето онази малка топка от голф. Къде е? Аз не я виждам. Там. Айде. Вашето тя се вижда, не ти дали я виждаш. Що? Абе, ти си голема скрънзава. Трябва да всички патрони сега тук е от нашите. Аз стрелях. Що не дойде да стреляме заедно? А ти защо не дойде? Е, Ти дойде ли? Аз видох. Стреля ли? Крави на лента. Ето! В момента виждаш ли малката топчица, бат? Виждаш ли малката топчица? само трески. Под нея. Не, пробие. Не беше под нея. Сега ще видите, че аз пробих малката топка. Защото разбрах с първи изстрел на къде бие пиштола. Хариев! Пробия, да. Ето, сега ще видите Хариев, който много обича да се гаварка с мене. Какво Байтълшанов направи на топката? Ето, дори съм направил по-голяма дупка от Хариев. Така ли е, Хариев? Признай си. Да? А някой беше казал, че Байтълшан не може да стреля.